Добро утро. Днес и агресията в класната стая е един от най-сериозните проблеми на българското училище, а противодействието и става все по-трудно с годините. Днешните деца нямат и този страх и респект от мерките, които към момента има. Ако преди децата се плашеха с предупреждение и преместване в друго учебно заведение, днес вече това не всява толкова страх в учениците и агресията се засилва. Какво може да се направи, ще говорим и в следващите минути. Преди това да кажем малко статистика. Само за година над 2200 са случаите на физически и почти 3000 на вербален тормоз в българското училище. Как това нещо може да се спре или да бъде намалена агресията сред децата? Ще говорим и в следващите минути с моята събеседник. При мен е Красимир Попов, заместник-председател на Синдиката на българските учители. Добро утро! Добро утро на вас и на вас, вашите зрители. Господин Попов, да кажем, защо се засилва агресията в българското училище през последните години? Защо тя се превръща в един голям проблем? Ще кажа, че агресията е характеристика на, не само на българската образователна система, това е един глобален проблем. За съжаление, в последните години злият дух изскочи от бутилката и трудно бихме могли днес с методите и формите, с които разполагаме до сега, да решим този проблем. Синдикатът на българските учители отдавна алармира, че на прага на българското училище стои голям проблем, агресията, насилието. Първата конференция, която правихме, беше още през 1999 година. Онова, което може да се направи, е свързано с регулирането, поведението на много фактори в обществото ни. На първо място семейството. Родителите, аз слагам разлика между семейство и родители. В момента повече от половината от децата в българското училище не живеят в семейства. А семейството винаги било основен фактор за възпитанието на децата. Динамичният свят, в който живеят нашите деца, глобализиращ се, свят на технологиите, свят пред прага на качествен скок, на дигитализация в средата, в която живееме, усамоти децата, направи ги по-агресивни. Те не са заедно в свободното си време. Самата наша система претърпява доста реконструкции, които отнеха възможността на децата в извън учебното време да се ангажират и да задоволяват своите потребности в извънкласни форми на обучение. В този ред на мисли, да кажем, вие изброихте семейството, изброихте външната среда и различни фактори, които влияят на децата. Да помислим обаче дали има насилие и агресия вътре в училището или тя се внася отвън, от живота на най-малките, от всички други фактори, които я провокират по някакъв начин. Разбира се, че влизайки в училище, детето носи проблемите на своя свят. И там, под различни фактори, вече взаимоотношения със своите съученици, с учителите, способността му да влезне или да не влезне достатъчно задълбочено в учебния материал, който се изучава, пораждат неговите реакции, които в много случаи са определяме като агресивни и насилие над другите. Насилие над своите съученици, насилие на своите учители и така нататък. Днес в този ред на мисли ще се проведе една конференция в столицата, за която вече съобщихме. Три стъпки ще се опитат отговорните институции да набележат за намаляване и за спиране на този процес на развитие на агресията в българското училище. Според вас, кои са тези три основни стъпки, които трябва да се вземат предвид и да се набележат, за да тази тенденция да намалее? Те, погледнато глобално, наистина може да се говори да се обединят в три групи, но за мен най-важното е да се постигне сътрудничество между училището, учителя и семейството. И много важен фактор.
Второ, в училището да влезнат и да са съпричастни към работа на учителя, психолози, всяко училище да има педагогически съветник и психолог, понякога и по по-големите училища и по двама, защо не, да бъдат с медицински екипи в училище и да има една сериозна, действително сериозна охрана, която да не допуска външна агресия в училище. Оттам нататък, когато тези фактори заработят заедно, мисля, че нещата ще тръгнат в позитивна посока. Тук обаче не опираме ли до един друг проблем с недостига на този персонал, на хора за тези длъжности? Има ли достатъчно педагогически съветници в училищата, с които да работят с децата? За съжаление, досегашните нормативи не предполагаха наличие във всяко едно училище на педагогически съветници, на психолози, но нещата се променят в добра посока. В България действително няма работа за хората, но и няма хора за работата. Тоест, все повече търсим учители. Знаете, че през тази година имаше недостиг. Все още работят доста пенсионери, защото няма млади хора в кандидати за работа в училище. Така че това ще бъде една от грижата. Да се мотивират психолози, педагози, да влезнат в училище и да подпомогнат решаването на този проблем. Но при всички положения, казвам го още веднъж, своята отговорност трябва да понесат както училищата, така и родителските организации, родителите, семейството. Той е основният фактор, който възпитава и определя отношението на детето към училище. Да попитам все пак, говорим си, че има и недостига на учители и на прага на тази учебна година, само преди около месец, също темата се завъртя по някакъв начин и в медийното пространство. Неведнъж медиите сме показвали различни случаи, когато ученик е нападнал учител и не само в София, много са случаите и в провинцията. Как работи българският учител? Чувства ли той агресията и върху себе си? И в този ред на мисли, не е ли това една от пречките да нямат интерес младите към професията? Безспорно е така. Това, което казвате, е истина. Особено в първите месеци, когато влезне в училище, млади човек остава най-меко казано задачен от средата, в която работи. Имаме случаи, в които след като са поработили няколко месеца, колегите напускат училище, защото не са си представили, че такава е средата, в която ще реализират себе си. Тоест и самото висше училище не ги е подготвило за тази действителност. Действителност, напрежението в училище идва и от невъзможността да се осъществи една пряка приемственост между младите и старите. Говорейки ежедневно за стари учители и за млади, които липсват, ние създадохме сякаш без да искаме една конфронтация между млади и стари. Но това синдиката се опитва да налага и наложи вече в някои нормативни документи онази стара идея за наставничеството, която опитният, по-възрастният учител ще въведе в света на преподаването своя млад колега плавно, по естествен път, без да създава някакви стресове в него. Самото поведение на децата към преподавателите, обаче, има ли разлика, когато си говорим за стари и млади учители и за насилие и агресия, има ли разлика в поведението на децата към младия преподавател и отношението е към по-възрастния и кой е този, който всява повече респект? Общоприето е мнението, че децата предпочитат младия учител, но той е във всеки случай индивидуален, конкретен. Много от нашите по-възрастни колеги са с младежки дух, знаят как и по какъв начин да поведат децата към онези светове, в които трябва те да навлезнат. Тъй, че много е индивидуален проблема, зависи от индивидуалните способности и възможности на учителя. В началото на разговора ни казахте, че фактор основен не само училището за тази агресия, за това насилие, а и самото семейство. Какво бихте препоръчали на хората с деца, с ученици? Какво може да направи семейството? Кое е най-наложащото, може би, да се направи в семейството, за да
да започне този процес да намалява? Първо, там, където няма опит с възпитанието на, кажем, първото дете, има толкова възможности да се потърси този опит от другите. Говорим вече за училища за родители. Второ, в къщи трябва да се възпитава отношение. Трябва да се гради авторитет на учителя, на училището, на институцията като цяло и да се внушава, че знанието и образованието са единствения път, който може да осигури стабилност и щастлива реализация на детето в живота. Много често ние ставаме свидетели на директно, грубо, презрително отношение към учителя, демонстрирано и в семейството. Това не може да не се върне в отношението на детето към учителя в класната стая. Няма начин така се случва. Последен обобщаващ въпрос и може би по-човешки. Загуби ли уважението българското семейство към българския преподавател? Все още не. Ние сме оптимисти в това отношение. Колкото и да е трудно, тези възрастни, както ги нарича обществото, учители, които пренесаха проблемите на прехода ни във времето, успяха да се съхранят образователната система и тя не е толкова лоша, колкото твърдят някои. Вече откриваме и симптоми на едно друго отношение към училището и в родителските организации, и в семействата. Виждате, че те помагат, сътрудничат. И това е една тенденция, която трябва да се запази и да се развие. Но тук е нужна и повече грижа от държавата, повече грижа от общините и така находчивост и изобретателност от самите училищни ръководства. Благодаря ви много за този разговор. Красимир Попов, заместник председател на Синдиката на българските учители, с коментар за засилващата се агресия сред децата в училището, в класната стая и с основните мерки, които трябва да се набележат, за да може този процес да бъде намален или поне да бъде овладян до някаква степен. Толкова по темата, колеги, към вас.